Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешния епизод на TikTok. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да ви напомня, че може да използвате промокодовете ми HEX22 и HEXPC22 за отстъпки в OZON.BG и ако си търсите ефтини игри, може да пазарувате от G2A, като линк към техният сайт ще откриете най-горе в описанието. А сега да видим какво ще открием днес. Бент има нужда от помощ за да си купи уиски. Е на 26 години и спешно се нуждае от 30 годишно уиски. За съжаление, той вече не може да си позволи 380 лева за единственото, което дава смисъл в живота му. Моля! Преди две седмици Христо изпива последната си бутилка и животът му се преобръща наопаки. Моля! Всеки си мисля, че на него не може да се случи. Но то връхлита рязко. Ай, стигай, пиче, не се ебавай! Когато не пие 30 годишно уиски, Христо става асоциален, отблъсква най-близките си и се държи като глупак от тримата глупаци. Христо е само на 26 години и единственото, което го прави по-различен от неговите връстници, е липсваща бутилка 30 годишно уиски. Той иска да бъде нормален, нормален като всички други. Помогнете, все още не му достигат 400 лева, за да сбъдне мечтата си. Е, чакайте бе! Каква мечта? Нали вече е пил? Мечта е да видя отново онзи Христо, който познавам. Защото вече не е същия. Добре! Кажи честно, че това наистина е било излъчено по телевизията. Преди две седмици Христо все още мечтаеше да стане хидроинженер в Пазарджик, но с привършването на бутилката и тази му скромна мечта е безвъзвратно изгубена. Един толкова щастлив дом вече заглъхна. Няма усмивки и няма смях. Помогнете на Ицо. Вярваме, че все още има добри хора в България, които ще му дадат нужните средства, защото състоянието му се влошава първи ден. Всеки изминал ден. Без уиски! Аз вярвам, че има все още добри хора в България, които ще помогнат. Ще се разплаче! Моля, благодаря ви. До там! Можете да изпратите бутилка или кашон 30 годишно уиски в шоуто на Иван Иванов. Кашон! Подарете надежда на Христо. Върнете усмивката на един млад човек. Айде, моля ви се! Това ако не е направено с комична цел, просто няма да коментирам. Кумбата! Вече е сигурно, че става въпрос за грабеж. Нападателят е въоръжен и изглежда неадекватен. Ау! Въпреки, че подобни ситуации са част от нашия курс на обучение, трябва да се подхожда изключително внимателно. Стой на място, полиция! Стой, не мърдай! Не мърдай, казах! Това ще е закона, бе! Стой там, бе! Стой, не мърдай, ти казах, бе! Това ще е закона, бе! Ще е закона, Мика! Не мърдай, човек, не мърдай, бе! Няма да се успокоя, ти се успокоя, мърдай се назад, смахай се! Спокойно, че не осложняй ситуацията. Ти осложняй ситуацията с твоето присъствие, изчезва от тука! Полицая дали ще бъде точен, ако случайно този тръгне да я атакува по някакъв начин или наистина я заколя? Дали ще бъде точен да го оцели или ще оцели жената? Няма да се измъртиш от тука спокойно, просто ви съдейства и всичко ще е наред. Няма съдейства, вас души види, кога не съдейства, търпа я! Изчезва и назад! Прибери си оръжието, бе! Няма пуста ти пусти, твоето ли ще ти прережи гърлото, кажа ти го места! Жената заминава! Подобни ситуации са крайно напрегнати. Употребата на оръжие е почти невъзможна поради опасността за живота на заложника. Няма, не се приближава! Малко ролплей! Искам да видя назад! Дърпай назад! Дърпай назад! Някой ще влезе отзад, нали? Всичко ще е наред, обещавам. Като бъде оказано съдействие, просто пусти ножа, всичко ще е наред. Ами не, че оператора такъв се доближава с камерата, няма ядове. Опа! И до там. Дали си измъкнал, никой не знае. Аз няма в колата на Вера. Нека слушаме вятъра, птичките, като ини педали в кола. Няма да слушаме. Три знака, които показват, че връзката ви е истинска и стъпна. Да чуем! Първи знак. Приятелство и компания. Хората имат нужда да разпределят. Тук съм напълно за.
делят, но именно за това им трябва сигурен и доверен човек. Освен близък роднина, защо този човек да не е партньорът ви? Както предполагам повечето знаете, чрез споделянето се сближаваме все повече и повече и изграждаме доверие помежду си. Партньорът ви би следвало да е човек, който ви приема с всичките ви недостатъци, страхове и на когото не се преценявате да кажете всичко. Така по този начин се чувствате по-свързани, сигурни и обичани. Втори знак. Симпатия. Както физическа, така и емоционална. Това е свързано. Без това също няма как. С нуждата ни да сме харесвани от някого и някой наистина да го грижи за нас. И този някой трябва да ни го показва ежедневно. И физически, и с думи, и с емоции. Ако постоянно се прегръщате и се целувате, това е много добър знак. Партньорът не може да стои далеч от вас. Чувства истинска привързаност. Абе, да, така е, но малко постоянно няма как да стане. Единственото, което аз смятам за лошо, е един момент, в който на един от двамата може да им омръзне. Просто те така да си мислят, поради факта, че трето лице се намесва и да им завърти главата по някакъв начин. Нали, това е вече до човек. Просто не може да ви устои, го привличате. А ако и редовно ви обяснява какво значите за него, споделя ви какво цени и какво харесва във вас, води ви на любимите ви места, прави ви романтични изненади. И най-важното, което е... А, това с изненадите вече, кой както може да си позволи. А и по принцип аз не смятам за трудно това да покажеш на някого, че е ценен за теб, защото само отношението е достатъчно. И слушва, този човек наистина го е грижа за вас и наистина ви уважава като личност. Трети знак. Емоционална подкрепа. Една стабилна връзка не се проваля, когато един от партньорите преминава през труден момент. Може да сте по-изнервени, да спорите по-често, но това ви прави по-близки и ви показва, че може да разчитате един на друг. Така знаем, че има човек, който няма да се стресне от лошото и ще е до нас. И помощта и подкрепата ще дойдат дори без да ги търсим. Ако ви родове е харесало и искате още такива, харесате го, натиснете плюсчето, гоним 30 000 последователя, последете ми в Instagram и да не забравяме... А, и ако имаш някакъв сайт за любовни съвети, да те последваме и там. Това с рекламата на кара беше малко излишно. Поне когато става дума за такова видео. Лично мое мнение. Когато ти да целнеш по симпатичната бенка на дупето, а тя ти каже, че там няма. Хубава работа. Чудесно. Брат ми. Ерподките. Спри да ми използваш нещата. Що? Що че те набие? Аз почекавам мама. Знаеш какво, писам чека. Дай ми това тук. Не реши, кай на мама. Каква е тая дандания тука, бе? Какво сте се разикали тук? Тата ви защо не е управена, бе? Докато сте под моя покрив, ще правите поне едно нещо и то е да се чистите след вас. Как ли ви е срам, бе? Готвя ви. Чистия ви. Да, ние сме благодарни. Дон ли ме държиш? Аааа, това много го обичам. Ей, момчете! Като съм се прибрала, искам да видиш, че си на цялата стая. Ей, сега ще те пребия. Гладен ли си? Да. Хайде! Нямам идея как, ама това пич направо е брутален. Изиграй трите роли много добре. Не, той сам дойде. Патката! Спиар, ти ли го намери или някой ти го препоръча? Не, той сам дойде. 5 часа ще го чакам и ако дори някой хюмне ще ва прибее двамата и. Не е хюмне. Проверил съм. Айде да видим. Добър ден, извинете, че закъснях. Аз съм ваш пиар. Добър ден. Не е хюмне, нали? Кой от вас е кандидат за президент? Плас! Тъй като гледаш този тюфлек да ти прилича на президент? Извинете, бихте ли се изправили, господине? Да, ужас, ужас. Значи всичко това, което виждам е за смяна. Това Анцук ли? Сменяме целия стайлинг. От долу до горе. А ако ти сменя фасадата на тебе? Остана без зъби човека. Кой ми избра за изборите? Да. Аз имам такъв варбург, бе, тапак. Няма жълт. А ти му, има и си станал, бе. Тапак, му го фрък, юзо. Ето, вдига 140. Да, да. Ти тъшак ли се правиш с мене? Призови ме в тъмнина. И да ти мязам на слайд Трифонов, че стоиш хора на избори. О!
според тебе колко кобри ще качат тук, бе, шматка, с бангия? Как е хаоса? Хареса нещо? Ама видеото свърши. Градите ли ми гледаш, бе? Не ги гледам, а търса ги. Здравейте, били мои печалчета! Време! Време! Нека го направим заедно. Чакай! Ще трябва да изпратим аудио или видео файлове, един или два, за да може да видят реално колко можем да пеем. Попълних целият формуляр. Искат някаква снимка, за това мисля, че тази е топ. Искат да знаят моята професия, за това просто баш, нали? Съм професионален идиот. Какъв стил? Просто всичко българско направих, не знам защо. Интересно. Реално нямам някакъв стил, който обичам да пея. Защото не мога да пея. Трябва да направя видео. Не съм избрала песен още, господи! Направих видео! Кели! Толибо-либо далчу! Кели! Не мога! Ето готово! Не дей! Защото искаха YouTube връзка. Не знам дали е за видеото или за канал на YouTube. Не дей! Така че просто сложих канала си. Искам да е за видеото, за което си пратил. Значи сега трябва да го кача в YouTube-а си това видео. О, господи! Качих го. Ама го направих да може сам хората с линк да го гледат, за да не е публично, защото... Казвам си да обработват специални или чувствителни, така да кажем, лични данни. Колкото по-сърцераздирателна история имаш, толкова по-лесно можеш да победиш, така че... Що да не... Край! Край! Умирам при пан... Представете ли си някой наистина на моят добри? Представете ли си някой наистина? Искам да кажа само, че ужас. Не си играм по никакъв начин на това предаване или нещо, т.е. отпуск на мен ме е интересно за мен си, за мен, за моя дали смотан глас, какво биха казали хората. Дали ще имат нужда после от психологи? По-скоро да. Ако някой се сложи с мен или ако нещо стане друго, веднага ще ви кажа, така че имайте напредвид. Чао за сега! Хора, до тук ще приключваме за днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да чубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път!